Здравейте! Намирам се на пътеката към едно от най-живописните места на Тетевен – Параклис покров Богородичен на връх Острич. Самата пътека е категоризирана като лека до умерена. Маршрутът е добре поддържан и приятен. Дължината му е подходяща за семейства, но имайте предвид, че накрая има малко по-стръмно изкачване. Кончето явно не харесва особено кучето. Сега ще се опитаме да го заобиколим. Връх Острич е един от най-интересните върхове около Тетевен. Висок е 1069 метра, отличава се от другите върхове с конусовидната си форма. От тук идва и името му. Формата му наподобява на вулканичен конус. Конусовидната форма на върха е породила една легенда, според която той е заспал вулкан. Местните хора казват, че на времето Богородица се явила в съня на жител на Тетевен и му казала, че трябва да затиснат гърлото на вулкана, за да предпазят града от беди. Затова жителите на Тетевен са носели камъни от река Вит чак до върха. На около 2/3 от маршрута ще откриете специално поставена панорамна пейка. Това е идеалната точка за почивка. От тук се открива прекрасна, необезпокоявана гледка към град Тетевен и околните върхове. Точно преди да достигнете върха, ще срещнете най-стръмната част от трасето. Изкачването е кратко, но изисква малко по-повишено внимание. Параклис покров Богородичен е сравнително новопостроен. Той е осветен през 2007 година и е в отлично състояние. За съжаление, параклисът е заключен. Независимо от това, гледката от връх Острич се заслужава всяко усилие. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се. Така помагате на канала да расте.